Можете ли да смените вашата шофьорска книжка, ако е издадена извън Европейския съюз или в Европейския съюз? Да, може да смените вашата шофьорска книжка, тъй като тя е единственият документ, удостоверяващ вашето свидетелство за управление на МПС. Стига да не притежавате друг. Но имайте предвид, че трябва да последвате някои юридически закона, които трябва да следвате много добре. А първият юридически закон, който трябва да последвате, е как е придобита самата шофьорска книжка, по какъв начин е придобита, за каква категория и валидност са най-важните стъпки. Следва да следвате някои много важни стъпки по административен ред. Дали има наказателни постановления, административни нарушения за движение по пътищата извън и в Европейския съюз. И чак тогава, след направената справка през посолството, естествено, че може да подадете необходимите документи в КАТ. И оттам те ще се свържат с вас, за да ви кажат дата и час, с която да отидете да смените вашата шофьорска книжка. Но имайте предвид, че когато предоставите документите за смяна на шофьорската ви книжка, оригиналната книжка трябва да се върне в посолството.